Ако трябва да върна лента назад, това бих започнал. Ние те първо ще усещаме плюсовете на това, което сме изградили. Биоинтензивното земеделие в условията на града е новата полезна формула за производство на зеленчуци, която откриват няколко приятели преди няколко години. Днес те са едни от водещите производители на различни по сорти вкус градски зеленчуци, които продават на любители и професионални готвачи в пределите на столицата. Намираме се в село Иваняне, на 5 км от София сме. Аз съм Христо, това е Христо. Аз съм също Христо. Ние сме градината на сезон. И сме тук от 2 години и половина. Общо заето сравнително в началото на проекта. Имаме около 5 декара и половина площ. И изграждаме перманентни лехи с компост. Трябва да са 100 на брой по 30 метра. Това ще е цялата градина. И отглеждаме доста видове зеленчуци, около 40 вида зеленчуци отглеждаме през сезона. От пъпеши, дини, до чери домати, краставици, тиквички, чушки, млад джинджифил, пак чой, разни азиатски зеленчуци, които тук са доста слабо популярни. И общо взето идеята е да практикуваме така биоинтензивно земеделие, както му казват на Запад, което е много сложен тетрис от много видове култури. Една леха се съди 3-4 пъти годишно, различни култури. И е доста интензивно производство. Количествата зеленчук, които могат да излизат от тук на година, са доста сериозни, около 15-20 тона, спокойно. Като става въпрос за голямо разнообразие, бутикови количества, нали? Не за големия пазар. Запалени от общата си страст по риболова и натуралния живот, Христо Бойков и Христо Христов са в основата на градина, която показва, че и в града може да се случва полезно земеделие. Трудностите на такова производство са доста. Най-малкото като почнем от там, че е доста нестандартно и в България нямаме достъп до голяма част от инструментите, които са необходими за това. Те са ръчни и са стандартизирани за определения размер лехи, които също са по стандарт. Всички лехи са ни широки 75 см. Гръбнака на нашето земеделие е компоста. Изграждаме повдигнатите лехи с 15 см компостен слой, като всяка година добавяме по 1/5 от това отгоре, тъй като се компостира. Инструменти, материали, семена, работна ръка – всичко е предизвикателство в градското земеделие, дори водата. Откакто стъпихме на терен, да, надявахме се, че в рамките на 3 месеца ще може да имаме вода тук от сондаж и пресметнахме, че известно време с водоноска някакси ще оцелем предвид малките количества земя, които бяхме. Да, решихме, че за няколко месеца няма да е страшно. Да, обаче тези месеца, благодарение на нашите институции, прераснаха в 2 години и половина и общо взето имаме вода на градината от 1 месец насам. И може да се каже, че сме тук от 3 години, обаче сега стартираме. Да. Да. Просто зеленчуци без вода, особено като има такива лета, като това, което беше, е невъзможно. Тотално невъзможно е. И вече имаме вода, имаме сондаж и плановете са ни така доста да залеем пазара с интересна продукция. В момента за есенно-зимния сезон, да, имаме 3 оранжери, в които реално ще отглеждаме коремоплодни предимно, т.е. те включват алабаш, моркови, цвекло също, да, листни салати, зелен лук също, да ни говорим за бейби миксове. И точно след това е, като цяло сме сравнително ограничени, нали, с тези оранжери от към есенния сезон, нали, понеже те не са чак толкова голяма площ, мисля, че около 700 квадрата. И гледаме да оползотворим максимално, нали, за да извлечем максимума, нали, от тази площ, която имаме. За борба с вредителите разчитат основно на природата, внасят полезни насекоми и работят с настойки от билки. За торане пък залагат на извлеци от растения, както и на бактерии от региона. Гледаме да използваме не толкова инвазивни методи за борба с вредители,
В случая за доматите специално използваме един вирус, Bacillus thuringiensis, като това е вирус, който поразява храносмилателната система на гъсениците и по този начин ги изтощава, нали, до смърт и до голяма степен, нали, овладява проблема с тях. За да унищожат плевелите, градинарите покриват за година с плътен, непропускащ светлината полиетилен. Така при няколко ротации бурените отдолу се изтощават и след края на периода около 80-90% от тях загиват. 80% от градината е от расът. Съвсем малка част като салатни миксове и моркови и репички сеем директно в земята. Да. Всичко останало. Имаме една машина, която се казва Paper Pot. Това е, тези тарелки са за нея и се съдят хиляди растения за отрицателно време, спестяване и десетки часове работа. Това е листен фенел, лилав лист, бронзов се казва. Имаме кориандър, имаме зелен лук, който е един японски сорт, който е така доста специален в Япония. Хората го използват доста в гурме ресторантите. Да, реално автоматизацията дори в градини, които са на сравнително така малка площа и като нашата, реално тази автоматизация ни спестява десетки часове и прави възможно, нали, това начинание, понеже ако трябва да ги сеем на ръка, нали, през 5 см на няколко реда на една леха, това е доста време. За сега двамата стопани се справят отлично с процесите на полето, но когато пълната площ на градината бъде оползотворена, работната ръка ще бъде предизвикателство. Интересът към продукцията на градината е толкова голям, че нямат проблем с реализацията още от самото начало. Имаме магазин, който се намира в центъра. Работим с други малки квартални бутикови магазини, които така зареждаме регулярно с малки количества зеленчуци. Работим и с ресторанти, правим и седмични кутии към крайни клиенти. Доста е разнообразна, нали, доста е разнообразен пазара и се стремим да го държим така, тъй като се случва всичко. Двамата градинари очакват пълния капацитет на градината да бъде разработен през пролета на 2025 година, осигурявайки производство на голям брой разнообразни и вкусни зеленчуци. Това е ценен опит, нали, който имахме тези две години, което нищо не може да го купи реално. И той си остава, в смисъл, реално, да, със сигурност би го преживял отново, не съжаляваме по никакъв начин, мисля, че и двамата. Разбира се, нещата можеха да се развият доста по-добре и благоприятно, нали, в тези две години, но в крайна сметка научихме ценни неща, които биха ни били полезни в бъдеще. В България, така, поне да не ни спираха, нали, може да не ни помагат, но поне да не ни спираха да се борим и да се опитваме да си правим сами нещата, да не говорим за някакво субсидиране държавно или каквото и било, да било то. Особено за нестандартно замеделие, като нашето. Със сигурност, ако трябва да върна лента назад, пак бих започнал. Ние тепърво ще усещаме плюсовете на това, което сме изградили, защото то е не че е вечно, но е така доста дълготрайно и реално самото създаване на градината е трудната част и веднъж като имаме всички фактори, със сигурност си заслужава. Икономиката на такъв тип бизнес е доста приятна и е доста достъпна за много хора. Не е необходимо да стартираш с супер много капитал, нали, зависи от доста неща. Локацията е основополагаща част от това. Но веднъж изградил градината, със сигурност си заслужава това нещо и живота, който водиш, е супер интересен. Хората, с които се срещаш, са доста интересни и бих казал, че последните ми 3 години са най-интересните в живота до сега, със сигурност. Освен храна, обещават и кауза. От сезон може да очаквате повече социална дейност покрай градината. Идеята ни, нали, да се развие това място, да се срещат, нали, хора с подобно мислене на, и в градината, и в магазина, и съответно, нали, да се развива това движение в България.